Внимание, шофьори на камиони! Европейския съюз подготвя нови ограничения за пушенето в кабините. Да бъде забранено дори когато шофьорът е сам в превозното средство. В Испания новата регулация вече е на път да влезне в сила. Законът е все още на ниво проект, но ако бъде приет, има вероятност да бъде въведен във всички държави членки на Европейския съюз. Мярката предизвиква недоволство сред бранша. Според организациите на превозвачите това е ненужно решение и ще създаде много напрежение сред шофьорите. Пушенето в кабината често е сериозен проблем за безопасността. Намалява концентрацията и може да провокира инциденти, особено при дълги курсове. Затова все повече фирми търсят начини да следят поведението на своите шофьори. А едно добро решение е Fleet Expert от GPS България. Система, която наблюдава в реално време какво се случва в кабината, пушене, използване на телефон, отклонение от маршрута и други рискови дейности. Можеш да разгледаш услугата от линка в профила ни и не забравяй да ни последваш за още полезна информация.